Има да мръзна. Това така. Уди! Уди, бе! Уди, бе! Šta ćeš kod me? Така. Уди. Гриво. Šta ćeš kod me? Не си я хотел тук. Няма реакция. Чука. Не си я хотел тук, бе. Пак е тук. Дай на български, бе. Не са субтитри. Да, бе. Не. В тасала. Не. Как намери да е, ма? Ажет. Ти агент ли си, бе? Оп. Да отпред. Ажет. Си, виж това. Дай, Марко. По-сериозно. Галин, бе. Така, И колко брат си е? Ама отзад подпиеше, да времето. Добре, дай. Става, бе. Не си на хотел тук, бе. Ало! Много пари трябва за хотел. Няма. Вече не го интересува нищо. Стана клипа.